Здравейте! Аз съм Гергана от Академия Берлин и в това видео ще си говорим как да кажем на немски, че имаме урок по нещо. Някои от моите курсисти използват думата Die Stunde, която всъщност е грешна, защото на немски Die Stunde означава астрономически час. А когато искам да кажа, че имам урок по нещо, някакво занятие, използвам думата Der Unterricht. Самата дума Der Unterricht е в единствено число, мъжки род и няма множествено число. Когато искам да кажа, че имам повече учебни часове, тогава мога да използвам сложна дума, която се състави от двете думички Unterricht и Stunde и звучи последният начин. Die Unterrichtsstunden. А как всъщност да кажа, че имам урок по немски, да речем? Ich habe heute Deutschunterricht. Днес имам урок или час по немски. Ich habe heute keinen Matheunterricht. Днес нямам урок по математика. Виждате разликата между двете думи Deutschunterricht и Matheunterricht. Тоест Unterricht се стои в думичката, а когато искам да кажа по какво е самият урок, просто слагам предмета пред Unterricht. По същия начин, ако искам да кажа, че имам час по биология, ще кажа Biologie-Unterricht. Когато говорим за продължителност на един час, използвам глагола dauern. Der Unterricht dauert eine Stunde. Урокът продължава един час. Мога да използвам и сложна дума с Zeiten. Die Unterrichtszeiten an unserer Schule sind von 8 bis 14 Uhr. Учебните часове в нашето училище са от 8 до 14 часа. Това са часовете, съответно в които имаме занятия. И още нещо интересно. Ich habe heute einen Deutschunterricht auf Bulgarisch. Днес имам урок по немски на български. Тоест, аз имам урок по немски и ще уча немски, но езикът, на който ще го уча, е български. Ще се радвам, ако съм ви помогнала с това видео. Чао, до нови срещи!